хорът? Има ли го или го няма в наши дни? В 17-то издание на документалната поредица «Фолклорът» гостуваме в село Горно Абланово, за да проследим как ръководството на община Борово стимулира местните самодейни колективи в запазването на традициите и фолклора. Група за автентичен фолклор «Аблановски гласове» изпяват издирените от тях местни песни и заедно с групата за фолклор при Народно читалище Канев «Пробуда 1924» преоткриваме как чрез обичая пеперуда народът ни е отправил молитви за дъжд.